последните години светът е свидетел на значителни промени в производството и цените на основни стоки, които влияят на икономиката и ежедневието на хората. Ситуацията в Мадагаскар, който е основният производител на ванилия, е само един от многото примери за това как природните бедствия могат да нарушат веригата на доставки и да доведат до рязко повишаване на цените. Ураганите, които опустошиха региона, оставиха хиляди орхидеи ванилия унищожени, което намали производството с 40%. Тази криза не само че засегна цените на чистата ванилия, но и принуди търговците да ограничат покупките, за да управляват недостига. Същевременно Бразилия, известна със своето кафе, се сблъсква с най-сериозната суша от половин век. С намаление на производството с 35%, много от водещите марки кафе вече изпитват трудности да задоволят търсенето. Логистичните проблеми и увеличените транспортни разходи допълнително усложняват ситуацията. В САЩ екстремният студ също оказва влияние върху производството на органични яйца, което доведе до значителен спад в предлагането. Различията в климатичните условия и покачването на цените на фуража поставят производителите пред нови предизвикателства. Тези примери подчертават важността на устойчивостта в производствените процеси и необходимостта от адаптиране към променящия се климат и икономически условия. В последните години недостигът на основни хранителни стоки става все по-очевиден, като кризата с кафето е един от ярките примери. Брандове като Lavazza, Starbucks и Peet's вече се сблъскват с трудности при осигуряването на нужните количества кафе, което е следствие от сериозната суша в Бразилия. Потребителите са призовани да проверяват датата на печене и да избягват старо кафе, а много супермаркети ограничават покупките до 2 пакета на клиент. Тази ситуация поставя нови предизвикателства пред любителите на кафето и подчертава важността на информираността при покупките. Паралелно с кризата в кафето, Съединените щати също изпитват затруднения в производството на органични яйца. Студеното време е довело до спад в производството с 32%, а цените на зърната, използвани за хранене на кокошките, са се увеличили с 45% след слани. В резултат на това цените на органичните яйца могат да достигнат до 8,99 за дозина. Потребителите търсят алтернативи, като замразяване на разбити яйца или избор на яйца от кокошки, отглеждани на свобода, което показва адаптация към новата реалност. Кризата не спира до тук. Горещите вълни в Мексико и Калифорния са довели до намаление на добивите на чушки с 34%. Недостигът на стъклени бутилки усложнява допълнително ситуацията за производителите. Брандове като Табаско, Валентина и Срирача също намаляват производството си, принуждавайки потребителите да се обърнат към местни азиатски алтернативи. Тази динамика демонстрира как климатичните условия и глобализацията влияят върху предлагането и търсенето на основни хранителни продукти. Тези примери показват как различните фактори – климатични промени, икономически условия и логистични предизвикателства създават сложна мрежа от зависимости в хранителната индустрия. Важно е обществото да бъде информирано за тези промени и да се адаптира към новите условия, за да се справи с кризата. Споделянето на ресурси и иновациите в производствените методи могат да помогнат за преодоляване на текущите трудности и да осигурят устойчиво бъдеще за хранителния сектор. В условията на нарастващи предизвикателства в глобалното производство на основни хранителни стоки е от съществено значение да се подчертае необходимостта от иновации и устойчивост. Проблемите, които наблюдаваме в производството на ванилия, кафе, органични яйца и чушки, не са само случайни инциденти, а отражение на по-дълбоки тенденции в аграрния сектор. Природните бедствия, климатичните промени и икономическите кризи поставят под заплаха веригата за доставки и достъпа до качествени продукти. За да се справим с тези предизвикателства, е необходимо да инвестираме в нови технологии и методи на производство, които да гарантират устойчивост и адаптивност. Образованието на потребителите относно важността на сезонните и местни продукти също играе ключова роля. Подкрепата за местни производители и иновации в агрономията може да помогне за стабилизиране на пазара и намаляване на зависимостта от глобалните вериги за доставки. Също така важно е да се насърчава сътрудничеството между различни сектори, от производители до търговци и потребители. Споделянето на ресурси, знания и опит може да доведе до нови решения, които да минимизират загубите и да увеличат ефективността. Важно е обществото да бъде активно ангажирано в тези процеси, за да се изгради по-устойчива хранителна система. Като имаме предвид значението на устойчивото развитие и иновациите, можем да се надяваме на по-светло бъдеще за хранителната индустрия.
Справянето с настоящите трудности ще изисква усилия от всички нас, но с правилните стратегии и действия можем да създадем по-устойчива среда, която да осигури сигурност и качество на храната за бъдещите поколения. В последните години светът е свидетел на значителни промени в производството и цените на основни стоки, които влияят на икономиката и ежедневието на хората. Ситуацията с ванилията е един от многото примери за това как природните бедствия могат да нарушат веригата на доставки и да доведат до рязко повишаване на цените. Мадагаскар, който е основният производител на ванилия, е силно засегнат от урагани, които унищожиха хиляди орхидеи. Намалението на производството с 40% предизвика поскъпване на цената от 25 на $85 за флакон. Търговците са принудени да ограничат покупките до една единица на клиент, което поставя потребителите в затруднено положение. В същото време Бразилия, известна със своето кафе, се сблъсква с най-сериозната суша от половин век. С намаление на производството с 35%, много от водещите марки кафе, като Lavazza, Starbucks и Beats, вече изпитват трудности да задоволят търсенето. Логистичните проблеми и увеличените транспортни разходи допълнително усложняват ситуацията. Стоките остават в пристанищата, а потребителите са призовани да проверяват датата на печене и да избягват старо кафе. Магазините ограничават покупките до 2 пакета на клиент, което поставя нови предизвикателства пред любителите на кафето. Също така, в САЩ екстремният студ оказва влияние върху производството на органични яйца, което доведе до значителен спад в предлагането. Органичните кокошки изискват специфични условия за производство, а увеличението на цените на зърната за хранене с 45% след слани поставя производителите пред нови предизвикателства. Цените на органичните яйца достигат до $8,99 за дозина, а потребителите търсят алтернативи като замразяване на разбити яйца или избор на яйца от кокошки, отглеждани на свобода. Намалението на добивите на чушки в Мексико и Калифорния поради горещи вълни също е част от картината. Спадът с 34% е усложнен от недостиг на стъклени бутилки, което засяга производствата на известни марки като Табаско, Валентина и Срирача. Потребителите са принудени да търсят местни азиатски алтернативи. Тези примери подчертават важността на устойчивостта в производствените процеси и необходимостта от адаптиране към променящия се климат и икономически условия. Проблемите не са само случайни инциденти. Те представляват дълбоки тенденции в аграрния сектор. Природните бедствия и климатичните промени поставят под заплаха веригата за доставки и достъпа до качествени продукти. Иновациите играят ключова роля в справянето с тези предизвикателства. Нови технологии могат да помогнат за оптимизиране на производствените процеси и намаляване на зависимостта от климатичните условия. Образованието на потребителите относно важността на сезонните и местни продукти е от решаващо значение за устойчивото развитие. Също така е важно да се насърчава сътрудничеството между различни сектори, от производители до търговци и потребители. Споделянето на ресурси и опит може да доведе до нови решения, които минимизират загубите и увеличават ефективността. Данните показват, че устойчивото развитие не е просто модерен термин. То представлява необходимост за бъдещето. Инвестициите в устойчиво земеделие и иновации могат да осигурят сигурност в доставките и да подобрят качеството на продуктите. Насърчаването на местното производство също е важен аспект. Подкрепата за местни фермери и производители може да допринесе за стабилизацията на пазара. Чрез създаване на мрежа от местни производители можем не само да намалим зависимостта си от глобалните вериги за доставки, но и да подкрепим икономиката си. Важно е обществото да бъде активно ангажирано в тези процеси. Участието в местни инициативи и проекти може да донесе позитивна промяна както за общността, така и за околната среда. Динамиката в глобалната икономика показва как различни фактори влияят един върху друг – климатичните промени. Икономическите условия и логистичните предизвикателства създават сложна мрежа от зависимости в хранителната индустрия. Кризата с хранителните стоки подчертава необходимостта от гъвкавост и иновации. Споделянето на знания между различни участници в индустрията може да доведе до новаторски решения. Технологии като вертикално земеделие или хидропоника предлагат нови възможности за производство в градска среда, минимизирайки нуждата от транспорт и увеличавайки свежестта на продуктите. Обществото трябва активно да се ангажира с екологични инициативи, от рециклиране до намаляване на отпадъците.
Чрез образоване за устойчиво потребление можем да изградим по-добро бъдеще за всички. Като имаме предвид значението на устойчивото развитие и иновациите, можем да се надяваме на по-светло бъдеще за хранителната индустрия. Справянето с настоящите трудности ще изисква усилия от всички нас. Обаче с правилните стратегии можем да създадем устойчива среда, която осигурява сигурност и качество на храната за бъдещите поколения. Тези усилия не само че ще помогнат за преодоляване на настоящата криза, но ще изградят основа за по-устойчиво развитие в дългосрочен план. Обществото трябва да се обедини около целта за устойчиво развитие и иновации в аграрния сектор. Само така можем да осигурим здравословно бъдеще както за хората, така и за планетата ни. В последните години светът е свидетел на значителни промени в производството и цените на основни стоки, които влияят на икономиката и ежедневието на хората. Ситуацията с ванилията е един от многото примери за това как природните бедствия могат да нарушат веригата на доставки и да доведат до рязко повишаване на цените. Мадагаскар, който е основният производител на ванилия, е силно засегнат от урагани, които унищожиха хиляди орхидеи. Намалението на производството с 40% предизвика поскъпване на цената от 25 на $85 за флакон. Търговците са принудени да ограничат покупките до една единица на клиент, което поставя потребителите в затруднено положение. В същото време Бразилия, известна със своето кафе, се сблъсква с най-сериозната суша от половин век. С намаление на производството с 35%, много от водещите марки кафе, като Lavazza, Starbucks и Peet's, вече изпитват трудности да задоволят търсенето. Логистичните проблеми и увеличените транспортни разходи допълнително усложняват ситуацията. Стоките остават в пристанищата, а потребителите са призовани да проверяват датата на печене и да избягват старо кафе. Магазините ограничават покупките до 2 пакета на клиент, което поставя нови предизвикателства пред любителите на кафето. Също така, в САЩ екстремният студ оказва влияние върху производството на органични яйца, което доведе до значителен спад в предлагането. Органичните кокошки изискват специфични условия за производство, а увеличението на цените на зърната за хранене с 45% след слани поставя производителите пред нови предизвикателства. Цените на органичните яйца достигат до $8,99 за дозина, а потребителите търсят алтернативи като замразяване на разбити яйца или избор на яйца от кокошки, отглеждани на свобода. Намалението на добивите на чушки в Мексико и Калифорния поради горещи вълни също е част от картината. Спадът с 34% е усложнен от недостиг на стъклени бутилки, което засяга производствата на известни марки като Табаско, Валентина и Срирача. Потребителите са принудени да търсят местни азиатски алтернативи. Тези примери подчертават важността на устойчивостта в производствените процеси и необходимостта от адаптиране към променящия се климат и икономически условия. Проблемите не са само случайни инциденти. Те представляват дълбоки тенденции в аграрния сектор. Природните бедствия и климатичните промени поставят под заплаха веригата за доставки и достъпа до качествени продукти. В контекста на тези предизвикателства, иновациите играят ключова роля в справянето с проблемите. Нови технологии могат да помогнат за оптимизиране на производствените процеси и намаляване на зависимостта от климатичните условия. Например, вертикалното земеделие предлага решения за производство в градски условия, което минимизира необходимостта от транспорт и увеличава свежестта на продуктите. Образованието на потребителите относно важността на сезонните и местни продукти е от решаващо значение за устойчивото развитие. Съществуват множество инициативи, които насърчават употребата на местни продукти и запознават потребителите с ползите от тях. Чрез подобни програми можем да изградим по-силна връзка между производителите и потребителите. Важно е също така да се насърчава сътрудничеството между различни сектори, от производители до търговци и потребители. Споделянето на ресурси и опит може да доведе до нови решения, които минимизират загубите и увеличават ефективността. Общностните градини, например, дават възможност за взаимодействие между хората и създаване на мрежа от местни производители. Климатичните промени оказват влияние не само върху количеството налична храна, но също така променят начина, по който я произвеждаме. Възможността за адаптиране към новите климатични условия става все по-важна. Инвестициите в устойчиво земеделие могат да осигурят сигурност в доставките и да подобрят качеството на продуктите. Изключително важно е обществото да бъде активно ангажирано в тези процеси.
Участието в местни инициативи и проекти може да донесе позитивна промяна както за общността, така и за околната среда. Включването в доброволчески дейности или местни фермерски пазари може да помогне за изграждане на по-силна връзка между хората и техните източници на храна. Динамиката в глобалната икономика показва как различни фактори влияят един върху друг. Климатичните промени, икономическите условия и логистичните предизвикателства създават сложна мрежа от зависимости в хранителната индустрия. Кризата с хранителните стоки подчертава необходимостта от гъвкавост и иновации. Споделянето на знания между различни участници в индустрията може да доведе до новаторски решения. Технологии като хидропоника предлагат нови възможности за производство без необходимост от големи площи земя. Обществото трябва активно да се ангажира с екологични инициативи, от рециклиране до намаляване на отпадъците. Чрез образоване за устойчиво потребление можем да изградим по-добро бъдеще за всички. Като имаме предвид значението на устойчивото развитие и иновациите, можем да се надяваме на по-светло бъдеще за хранителната индустрия. Справянето с настоящите трудности ще изисква усилия от всички нас, обаче с правилните стратегии можем да създадем устойчива среда, която осигурява сигурност и качество на храната за бъдещите поколения. Тези усилия не само че ще помогнат за преодоляване на настоящата криза, но ще изградят основа за по-устойчиво развитие в дългосрочен план. Обществото трябва да се обедини около целта за устойчиво развитие и иновации в аграрния сектор. Само така можем да осигурим здравословно бъдеще както за хората, така и за планетата ни. Разширяването на знанията относно продоволствената безопасност е ключово при справянето с глобалните предизвикателства. Образователните програми трябва да включват теми като устойчиво земеделие, управление на ресурсите и екологично чисто производство. Това ще позволи не само информираност сред населението, но ще подготви бъдещето поколение за работа в аграрния сектор. Съществуването на местни фермерски кооперативи също може да играе важна роля в укрепването на икономиката и осигуряването на стабилност в общността. Те предоставят платформа за малките производители да се свързват помежду си и да обменят опит. Подкрепата за иновации в агрономията не само че ще подобри продуктивността, но също така ще намали негативното влияние върху околната среда. Разработването на новаторски техники за напояване или методи за защита срещу вредители може значително да увеличи добивите при същевременно намаляване използването на химикали. Необходимо е също така правителствата да играят активна роля чрез политики, които насърчават устойчивото развитие. Финансовата подкрепа за местни фермери и проекти може да помогне за повишаване стандартите при производството. Научната общност трябва да работи ръка за ръка с фермерите с цел разработване и внедряване на нови технологии. Проучванията относно устойчивото земеделие могат да доведат до открития, които променят начина, по който произвеждаме храни днес. Потребителската култура също играе важна роля. Когато хората осъзнаят значението на локалната продукция и устойчивото потребление, те започват да правят по-информирани избори. Подкрепата за местни производители не само че укрепва икономиката, но и намалява въглеродния отпечатък, свързан с транспортирането на храни от далечни места. Важно е да се насърчава осъзнаването на потребителите относно ползите от местните продукти, като например свежестта и качеството им. Общностите могат да организират различни инициативи,